Председателят на Общинския съвет отчете, че сегашния му състав е взел с 206 решения повече, отколкото през целия мандат на предходният съвет. Според Николай Златанов, 4 са комисиите, които са отхвърлили най-много работа за отчетения период, като най-много е заседавала Постоянната комисия по приватизация и разпореждане с общинска собственост. Местният законодателен орган на града на Розите е приел създаването на първото общинско предприятие по закона за общинската собственост, което трябва да доведе до по-голяма ефективност и икономия за общината. Сериозна е дейността по подкрепа на големия проект за свързване на двата парка Розариум и Тюлбето в рамките на действащ проект. В отчета се изтъква и даденото съгласие за придобиване управлението от общината на три от тракийските гробници в региона. Единствената критика е отправена към работата по организиране на Чудомирови празници 2013 и фактът, че за поредна година управителният съвет се активизира с провеждането им едва в края на годината. Златанов постави оценка много добър 5 за дейността на Общинския съвет.